Мога ли да си го позволя? Това е Мишлен облачен десерт, правен с машина за пяна. Само $2800 хапката. Мога ли да си го позволя? Това Това е японско омакасе с златен прах. Ръсят златни люспи навсякъде. Само $450 на човек. мога ли да си го позволя? Това е телешко магическа книга. Не го прави по-вкусно, само по-скъпо. Само $70 порцията. Мога ли да си го позволя? Това е растяща салата. Странна, но всичко в нея е ядливо. Само $45 порция. Мога ли да си го позволя? Кока-кола от Пис Хотел в Шанхай. Само $20 за чаша. И дори я направи пред мен. Мога ли да си го позволя? Костен мозък от рибатон. Текстурата е като желе. Само $35 за кост. Мога ли да си го позволя? Това е захарен памук от Шанхай. Само $60 прайката. Участвай гивавея майна.